Горската аптека. Приказка в Рими от Лила Захариева. През гората лъкатуши, скрита в папрати пътека. Малка къща там се гуши, с надпис Горската аптека. На прозорчето с перденца, по полиците шишенца и мехлеми и буркани с билки всякакви събрани. Тази хубава каштурка е на баба Костенурка, който има тежки рани и кожухчета са драни, идва тук да търси лек, зимелете в мраз и пек. Кой пристига в ранен час? Костенурке, идвам аз, шепне Зайо дългоуши, плахо гледа, дълго души. Зайо, байо, добър ден, що ще искаш ти от мен? Костенурке услужлива, моля ти се, лек ми дай, сърчицето ми се свива, щом дочуя кучилай. Имам билки, ще ти дам, но от кучетата зли, Зайо, ти пази се сам. Ето в котлето ври цвят от дивата глугина, с черупка отмери. Пий на Зайо и отмина. По пътеката извита идва меца с шал увита. Ох, къпъшка запахтяна! Оле Боже, що ми стана! Костенурки отвори, страшна треска ме гори. Костенурката попита. Имам билка лековита и медец от медна пита. Мецо, от кое да дам? Дай и медеца да изям. И мецана взе буркана. Вътре нищо не остана. През махнатите дървета идва хитрата лисана, престрована и превзета. Костенурке, имам рана и опасни синини. Ох, изпатих си горкана, моля ти се помогни. Лиске, чакай малко тук за компрес от пресен лук. Костенурката добра от лехите лук набра. Раната ще зарасте, ако сложиш и месце, рече гладната хитруша. Лиске, смеко съм сърце и молбата ще послушам, каза баба Костенурка и прибави и месце към компреса за притурка. Мръвчицата взе лисана, а пък лука тук остана. Костенурката се слиса, скри се лакомата лиса. Вече пладне преваля над гори и над поля. Спря пред горската аптека катеричка, бърза, лека, с превръзка през главата и оплаква се горката. С жълъди от черен дъб вчера си разклатих зъб. Дай ми лек за зъбобол. Аз крака съм си набол, вика Ешко отдалече. Олеле, умирам вече. Костенурката им рече. Нека има малко ред. Кой от вас е по-напред? Първо лек за болни зъби, топли трици, сухи гъби. После ще изляза вън да извадя злия трън. Весел Ешко тръгна пак, понакуцвайки с крак. Слънчо вече се закри зад зелените гори.
Някой зашумя в тревата и почука на вратата. Чук-чук-чук, чук-чук-чук. Костенурке, аз съм тук. Плаче черната картица. Болни имам 2 дечица. Млякото не са изпили, вече губят сетни сили. Скочи баба Костенурка. С коренчета от жълтурка ще направя бързо лек за разтривка на децата. Ти характер имаш мек, изполай за добрината, каза майката картица. Вън почука страшна птица. Аз съм Бухлю, стар съсед. Тука идвам за съвет. Имам кашлица опасна. Бухлю, болестта е ясна. Аптекарката позната бързо сложи очилата. Взе от чистата полица книга с шарена корица. Тук за болестта ти стара е предписана гаргара. Чай от лай кучка да пиеш, с шал дебел да се увиеш. Благодарен съм ти аз, каза Бухлю с хрипав глас. Кой към къщичката тича? Идва малката сърничка и в прозореца наднича. Костенурке, помогни, мен ловец ме нарани, кръв от раната тече, тук на предното краче. Без дори да си почива, Костенурката промива раничката замърсена и въздъхна изморена. А сърничката отмина. Я да легна да почина, Костенурката си рече и набързо се съблече. Но през късен нощен час някой силно пак почука. Сивия вълчан съм аз. За лекарство идвам тука. И пред малката каштурка седна вълчо на тревата, а горката Костенурка скочи бързо от кревата. Топла билка му подава. Пий от синята тинтява. Болката ми не минава. Пий тогава дива мента. Злия вълчо се превива. Ох, как вика и се мръщи. Я излез навън от къщи. Тебе искам да изям. Ще се излекувам сам. Костенурката заплака. О, леле, какво дочаках! Костенуркиния плач чу за спалия кълвач и при Бухлю отлетя. Страшно зло ни сполетя. Сивия вълчан дойде тук в нашата гора и сега ще изяде Костенурката добра. Бухлю, разгневен, разпахтян, стресна стария вълчан. Хей, злодей, що дириш там? Костенурката ще ям. Имам болки в стомаха и с нищо не се маха. Вълчо, чакате от плата, ти забравяш добрината. И от тази разправия стана страшна олелия. Закрещяха разни птички и дотичаха сърнички. Зайци, ешковци, лисици, 2 разплакани картици. Меса близо там се случи. Новината, щом научи, пред вълчана тя застана и му рече с закана. Вълчо стари, имай срама. Грешката ти е голяма. Кой през миналата зима излекува твоите рани? Ние всички сме дружина. Костенурката ще браним. Който може, както свари, по гърба ще те нашари. С ногти, с камъни, с тояга. Злия вълчо свой избяга.
А добрата костенурка в дървената си къщурка още дава лек, съвети на животни, птици клети, и на здрави, и на болни. Нека всички са доволни.